Празник на победата над фашистска Германия. Най-кървавата в историята на човечеството война. 68 години не делят от онзи светъл ден, когато съветското правителство обявява Деня на победата. На 9 май 1945 година фашизмът беше победен. Бяха предотвратени бедите, които фашизмът е донесъл на човечеството и щеше да донесе. Затова Денят на победата се празнува в целия свят. Всички знаят колко трагедии е донесъл фашизмът на света, колко нещастия са сполетяли хората. В резултат на общите усилия на Съветския съюз, САЩ, Великобритания и дори окупираната Франция, Югославия и България, които са се обединили в един съюз, хитлеристската армия беше победена. Искам да благодарим на присъстващите ветерани за техен личен принос и саможертвата им в борбата с чумата на 20 век – фашизма. На всички ветерани пожелаваме да бъдат здрави, щастливи и да живеят в благоденствие. За ветераните да се погрижим, не с речи лицемерни и излишни, с искрени слова, сърдечни, мили и нека бъдат дълго здрави, живи. Позволете ми да поднеса този букет на Иван Радев и в лицето му на ветераните от Втората световна война. Господин Радев.